приятели на BBR TV. Намираме се в уютният дом на Ралица Недева. Това е предаването Творецът в мен и какво ще си говорим днес, ще научим от Ралица Недева. Здравей, Рали! Здравей, Меги! Радвам се да гост твоето предаване. Благодаря! Би ли се представила с няколко думи? Казвам се Ралица и живея в Англия от доста дълго време. През годините съм се занимавала с много неща, но в последните няколко години се занимавам повече с неща, свързани с здравето и с хубавия начин на живот. Ако можем да помогнем един на друг, би било чудесно. И едно от нещата, което преди няколко месеца привлече изключително много вниманието ми, е един продукт, който ни помага да бъдем, да поддържаме здравето си, да възстановим здравето си и да имаме много по-добър начин на живот и да се доближим до естествената среда, в която ние сме създадени да бъдем. Ти по принцип си много запалена в сферата на здравословното хранене, почерпени по-рано с свежо смути и ни разказа някои много интересни неща. Кажи ни, какво е LifeWave? За какво става въпрос и как това би помогнало на нашето ежедневие, на нашия живот, да се чувстваме по-добре? LifeWave е американска компания, създадена преди 12 години, с една единствена цел да подобри живота на хората. Продуктът е съвършено уникален. Той се базира на много нова нанотехнология, която е съвместена с съвременната медицина и също така и с древната китайска медицина, която всички знаеме, е около 6-7 хиляди години стара. За разлика от акупунктурата, тук нямаме игли, с които да се набожат на нашите акупунктурни точки. Методът е много по-лесен и уникален и абсолютно приложим за всички вкъщи. Това ще ни помогне ние да поддържаме здравето си, да възстановим нашия енергиен баланс в самите нас, за да можем ние да се чувстваме добре и да бъдем здрави колкото се може по-дълго време. А това, което забелязвам аз е, че ти вече имаш поставени такива пачове. Да. В предварителният ни разговор ние говорихме за много интересни неща и аз наистина бях много заинтересована да разбера точно за какво става въпрос. За първи път виждам такава технология, за първи път виждам такъв начин на лечение изобщо. Ще ни разкажеш ли повече за тези пачове, за разновидностите, как работи? Това, което мога да кажа, че пачовете са нетрансдермални, което на практика означава, че нищо не достига, не влиза вътре в нашата кожа. Те са съвършенно безопасни и работят почти моментално. Няма друга такава компания в света, която да ги предлага до момента, не е позната. Посредством тези пачове ние активизираме нашето собствено енергийно биополе и посредством това те действат. Доказателство за това е един много простичък кинезологичен тест, който казва, че ние можем да ги поставим върху дрехите си, върху обувките си, можем да ги поставим даже върху гипс, ако човек е с счупена ръка или крак, без значение, и те действат, което на практика означава, че няма абсолютно нищо, което по някакъв начин да влиза в нашето тяло. Както и наистина те действат почти ежеминутно. А ти ми каза, че те взаимодействат с определени елементи в тялото. Как точно действа? Защото аз нищо не разбирам от това, честно казано. И ми е много любопитно как действа от разстояние, как действа върху кожата. С какви елементи си взаимодейства, какво е усещането, влиза ли нещо в тялото или е по-скоро на енергийно ниво? Както казах, нищо не влиза в тялото, действат 100% на енергийно ниво. Те просто задействат нашата собствена енергия посредством акупунктурните точки и нашето електромагнитно поле. И се създава
задействат нашата собствена енергия. Ако нашата и също така те балансират и ребалансират нашата собствена нашите собствени енергии, за да бъдат в съвместимост една с други, за да може ние да бъдем здрави. Защото ако една от енергиите ни не работи както трябва, тогава ние започваме да изпитваме болки. Нашето тяло ни подсказва, че има нещо, което не е наред. Лепенките или пачовете са нещото, което улавя тези сигнали и преобразува нашата енергия, за да ни помогне по възможно най-естествения начин. Самите пачове не съдържат... Съдържат вода, натурални аминоациди, кислород. Те образуват много малки нанокристалчета, когато се докоснат до нашата кожа и посредством това те ни въздействат. Както виждате, в момента те са поставени на определени акупунктурни точки. Специално тези пачове се наричат Energy Enhancer. Това е което ни прави да бъдем по-енергични, да ни въздействат. Те въздействат по много начини. Това е другото нещо, което аз със сигурност искам да уточня, че пачовете са... Да, ние ги наричаме този пач за енергия, но това не е само енергия. Това е като една ябълка, която ако я изедеме, ние получаваме много неща от нея. Ние не получаваме само ябълката, защото сме гладни, да ни напълни стомаха, ние получаваме енергия и много витамини и тя по много различен начин въздейства на нашия организъм. Това е което се случва и с тези пачове. И уникалното също е, че всеки би могъл да си ги използва вкъщи, на работа, да ги има със себе си и при нужда веднага да ги използва. Един от много известните пачове, който е за болка, нарича се Ice Wave. Мога да покажа как изглежда. Ето. Премахва болката в рамките на 10-15 секунди до 1-2 минути. Естествено, при всеки човек е различно, тъй като всичко зависи от възрастта и здравословното състояние на хората. Няма точен лимит, но в най-добрия случай действа 10-15 секунди и ефектът е моментален. Може много да, говори. Ние можем да посредством тези пачове, ние можем да пречистим организма си, да детоксифицираме организма си, можем повече енергия да получаваме, можем да излекуваме хиляди заболявания, тъй като всичко, както всички знаят, е енергия. Исках само да задам един въпрос, тъй като ние споменахме акупунктура, говорили сме за акупресура също така. Да. Ти спомена за меридиани, изобщо за поставяне на лепенките в определени точки. Тоест, това е един по-лесен начин да се въздейства на тялото, вместо игли, както казахме, или някакъв масаж, нещо, което може да ползваме всекидневно. Виждам обаче, че едната е бяла, а другата е по-тъмна. Ти каза, че двете са различни, взаимодействат. Да, в този случай едната е бяла, другата е по-тъмна и двете са Energy Enhancer Patches. Причината да са две с различни цветове, тъй като нашето тяло се разделя на положителна и отрицателна половина. И по този начин бялата е положителната, в дясната страна, в лявата е отрицателната. Не всички пачове са положителни и отрицателни, в зависимост от на кои акупунктурни точки ги поставяме, каква е нашата цел, какво искаме да направим и каква е нашата цел. Това е основното. Ние говорихме също така за блокажи в тялото, енергийни блокажи, както повечето хора, които се занимават с бойни изкуства или други здравословни техники на принципа на китайската медицина и други. Знаят, че когато има блокаж в тялото, там има насъбрана енергия, блокирана енергия, нещо, което спира кръвообращението, нещо, което спира функцията на тялото да функционира нормално. Тези лепенки ти казваш, че действат по същия начин. Да. Разсейващи този блокаж и въздействащи. Чувала съм, че усещането е точно такова. По-леко усещане след това, разпръскване на този блокаж, по-хубаво чувство. Това, което се случва, ако имаме някъде нещо, някой от енергийните ни канали е блокиран, то ние започваме да боледуваме. Пачовете, поставяйки ги на определени акупунктурни точки, освобождават тази енергия и
и възстановяват свободното движение на нашата енергия в нас самите, посредством което ние се самолекуваме. Искам също да отбележа, че тези пачове са, няма ограничение във възрастта. Тук можем да ги поставим дори на най-малки деца, и както и на възрастни хора. Независимо, че пачовете са 7 на вид, 7 разновидности, те лекуват хиляди заболявания, тъй като причините за нашите заболявания са различни, колкото различни, толкова и еднакви. И зависимост от къде ще ги поставим, колко време и така нататък, зависимост от комбинациите ми, които можем да направим между тях, те въздействат на тялото ни. Необходимо ли е да имам медицинско образование, например, за да ползвам тези пачове, или да имам необходимото медицинско знание, така да се каже, за да го поставям на друг човек? Не, това не е необходимо. Необходими са доста елементарни познания. Всяка една кутийка пачове идва с съответната книжка, в която всичко е описано много подробно, с картинки, на коя точка, какво да се постави, къде да се постави. Така че просто трябва само да прочетете, да видите. Също така можете и по всяко време да се обърнете към мене, и ако се нуждаете от някакво съдействие. Можеш ли да ни кажеш също така как човек трябва да се приготви преди да си приложи някакъв вид лечение чрез тези пачове? Ти спомена за вид диета, не по-скоро хранителен режим, който трябва да се приложи преди поставянето. Това не е задължително. Това е хубаво, но не е задължително. Защото пачовете действат веднага. В момента на поставянето, до 1-2 минути след това, те започват да вършат своята работа. Както вече казах, те са като антенки, които стават проводник на нашата собствена енергия и я задвижват. Това, което обаче е необходимо, е човек да пие вода. Вода и да няма дефицит на желязо, магнезии в организма. Тъй като нашите клетки са създадени от тези неща, и за да ги задвижиме, водата и тези вещества са необходими, за да бъде задвижена тази енергия. Други специални неща не са необходими. Би било чудесно, ако човек се храни здравословно, живее здравословно, не злоупотребява с други вредни вещества в ежедневието, като алкохол, цигари и така нататък. Би било чудесно, но пачовете не действат избирателно. Те действат абсолютно 100% на всеки, поради простата причина, че ние сме създадени по един и същи начин. А препоръчваш ли преди прилагането на този вид лечение да си направим кръвен тест, за да разбереме дали имаме достатъчно магнезий в кръвта, както ти каза, в организма? Когато човек е здрав, обикновено нивата на магнезия и на другите вещества са нормални. Вече ако видим, че няма реакция на организма, няма подобрение или нещо, тогава започваме да търсим каква е причината. Задължително е да се пият минимум 6 до 8 чаши вода на ден, за да може пачовете да работят. Това е задължително. А важно ли е каква вода? Каква вода? Минерална, преварена? Или няма никакво значение, да. Просто вода, която трябва да е качествена, за да действат пачовете. Това е всичко, което трябва да правим. Дори и да не използваме пачове, ние пак трябва да пием вода. Така или иначе. Да, необходимо е. Тук има много различни лепенки. Ние няма да се спираме в момента на действието на всяка една от тях, защото това ще бъде тема на едно друго предаване. Сега бих искала да представя една идея, която е твой проект, и това е точно това предаване, което току-що споменах. Това е твоето първо предаване. Ще ни кажеш ли повече за тази идея? Какво е заглавието на твоето предаване и с какво ще запознаеш зрителите на BBR TV с... Да, предаването, което стартираме в много близко бъдеще, ще бъде с наименование Здраве, дух, съзнание и тяло. И с това ние искаме да подобрим живота, качеството на живот на хората, да променим техните мисли, тъй като
ние сме това, което са нашите мисли също. Ние ще ги запознаваме с много различни неща, не само с LifeWave, но и с други методи за лечение, за самоконтрол, за подобряване качеството на живота. Също така планираме да има други интересни неща, които са свързани с нашето ежедневие, като например juicing метода, например, и други много такива начини и способи, които ни помагат да живеем по-добре. Аз бих искала да добавя също така, че в това ново предаване ще имате възможността да видите хора, които вече са изпитали тази практика и какъв е ефектът при тях и много-много други интересни неща. Много съм благодарна, че аз съм човека, който в моето предаване мога да представя такова интересно нещо, такава хубава идея. Нашият разговор се присъедини Жасмина Папа Киряко. Вие може би я познавате от нашето предно интервю, а също така и от въркшоповете, които тя прави. Разкажи ни малко за себе си, кратичко, с две думички. Ами, накратичко ще ви разкажа, че сигурно една част от вас ме познават от въркшоповете, които правя, които правим заедно, също и от коучинг, менторинг, NLP, от много семинари и от книгата, някои от тях. И така, и сега сме тук заедно, отново заедно, единомислещи. Всъщност, защо ти дойде сега, ще ни разкажеш, защото вие дете замисляте някаква обща дейност. Издайте веднага тайната. Кой? Тъй като аз вече споменах, ще дам възможност и на Жасмина да каже някои от нещата, които планираме заедно. Жаси? Ами, да. Меги, ние се събрахме с Рали, защото Рали много ме впечатли с нейната идея, с нейния продукт, с нейните пачове, които тя ми показа. Аз имах възможността да експериментирам. Даже мога да ви разкажа. Рали, нали може да разкажа за нашата първа среща с пачовете? Беше много интересна. Както знаеш, Меги, аз работя много с цяло душа и съзнание, различните процеси. Рали ми обясни как работи продукта и че на енергийно ниво на мен ми е пределно ясно. Всичко в този свят е енергия. И съдържа... Аз веднага, когато попитах Рали с какво е изграден, как е направен, защото нали, не съм експерт, но тя ми каза, че съдържа тези елементи въздух, вода, огън, земя и след това тя допълни метал, което абсолютно ме убеди преди да пробвам, че този продукт ще работи. Тя ми каза, искаш ли да пробваш да ти залепя един пач, да видиш как работи за стрес? И аз си казвам, Рали, аз се занимавам с тези неща и се чувствам прекрасно, но мога да го подаря на някой да го изпробва или нещо друго. Тя, не, може да е на подсъзнателно ниво. Работейки в тази сфера, нали, с нещата, които правим, аз знам, че много от нещата на хората са на подсъзнателно ниво и това като че ли, като бутонче ми натисна, абе, я да пробвам, може нещо да изскочи. И трябва да ви кажа, че наистина изскочи. Наистина ме изскочи. Тя ми залепи на врата един от тези вълшебни пачове. Паче започна веднага да работи. Абсолютно. И аз викам, Рали работи. А какво почувстваш, Жаси? Почувствах топлина. И след това аз ти бях споделила, че уши на врата, обаче то се разнесе по лявото рамо. И тя вика ми, да, то така действа. Значи отблокирва енергията. И вече, работейки с цяло душа и съзнание, на мен ми е пределно ясно, нали, че лявата половина, не знам колко от вас знаят, но лявата половина е женската, дясната, мъжката. Ние имаме и негативна, и позитивна. И имайки предвид, че това се случи с моята лява половина, женската, веднага тялото говори за моето съзнание, центъра се отблокира и ми каза, ти на подсъзнателно ниво, това е на раменете, на рамото. Това, което носиш на раменете,
все пак аз съм жена, майка, домакиня и работа и всичко това на по-съзнателно ниво е било претоварено. Не съм напача работи и за мен, защото аз много лесно, не се подавам на странични неща, ако не са достоверни. Много трудно мога да бъда, примерно, манипулирана или да ми повлияе някой, но наистина това нещо цялото си сърце мога да заявя, че работи. Това, което аз виждам, е, че най-голямата заблуда е, че понеже работиме в себе си и имаме определени практики, които правиме, ние сме неприкосновени. Тоест, никой не може да ни нарани, или пък имаме определени техники, които използваме за овладяване на стреса или защита от негативна енергия, но факт е, че по много фини начини се получават блокажи в тялото и действат по различен начин. И тялото е първото нещо, което показва и дава веднага знак, че нещо не е наред. Ще ни споделите ли всъщност как двете заедно ще работите в твоето предаване, какво ще представяте, някакви интересни комбинации между лепенките и НЛП, защото това са съвсем различни неща и на мен ми е страшно любопитно да разбера какво ще се получи. Супер! Аз искам Рали да започне, защото тя ми предложи този проект и каза: Джаси, как мислиш, може ли да направим нещо заедно? Аз веднага, без да се замислим много, казах да. Защото този продукт влияе на абсолютно, може да окаже позитивно влияние на не само на здравето, но и на други енергийни блокажи или нужди, и това много добре се съчетава. Ние ще направим едно предаване, което се казва Здраве, душа, тяло, съзнание, което аз от много време работя с тяло, душа и съзнание. Ти знаеш, ние много неща правим с това, и това абсолютно се допълва с всичко, което аз вярвам и правя, и за мен ще е удоволствие, Рали, да работим заедно и да направим една такава програма. За мен също. И... Рали, ще споделиш ли нещо от твоя страна? Това, което аз искам да кажа, че техниките, с които Жасмина работи, може би не всеки може да ги упражнява сам. Докато тук варианта с пачовете е много лесен. Той просто поставяш пача на определеното място, според книжката, която ще бъде предоставена с всеки един продукт, и пача започва да работи. Както вече казах преди, той не подбира към кого да работи, към кого да не работи. Тъй като ние всички сме създадени от енергия, ние всички имаме тези меридиани в себе си и ние трябва да осигуриме тяхното свободно движение на нашата собствена енергия, за да можем да бъдем здрави. Това ще подобри качеството ни на живот, със сигурност ще ни помогне да се отървем от много болести или да предотвратим въобще тяхното появяване, както и да възстановим много неща в себе си. Пачовете действат и на подсъзнателно ниво, колкото и да не се вярва или не, те действат. И аз ви уверявам 100%. Има хора, които са малко по-нервни, други по-припряни в ежедневието си. Това естествено има своята причина и това е едното от уникалните неща, с които ние можем да овладеем това в рамките буквално на часове. При по-продължителна употреба може дори да се повлияе на дългогодишни хронични заболявания, което е просто уникално, тъй като посредством нормалната медицината, която ни предписват хапчета, инжекции и всякакви други неща, ние помагаме на едно, увреждаме друго. Това е, което ние абсолютно избягваме в варианта, когато прилагаме пачовете. Просто ние ще искаме, целта на пачовете е да доведат организма ни в състояние на нашата естествена среда. Така, както все едно, че бихме живяли сред природата. Да разбирам ли, че това може да бъде един много добър помощник в нашето ежедневие, като ние може да комбинираме различни неща, които харесваме. Например, може да комбинираме с йога, с NLP практики, може да комбинираме с дори фитнес, различни физически упражнения.
Това няма нужда да следваме някакъв тип духовна линия или нещо от този сорт. Просто това е един метод, който помага за по-доброто ни съществуване, който всъщност хармонизира с всичко останало, което бихме искали да правим, за да подобрим начина си на живот. Много интересен факт за пачовете е, че много известни спортисти, като Дейвид Бекъм и много-много други, подобряват техните собствени постижения, само използвайки Energy Enhancer. Това е повече от красноречиво доказателство, че пачовете работят и че те са абсолютно безвредни. Както казах и по-рано, могат да се използват и от деца. Няма никакво ограничение. Те не са трансдермални, нищо не влиза в нашето тяло, те са съвършено безопасни, много леки и удобни за употреба, можем винаги да ги поставим в дамската си чанта или дори в портфейла си и винаги да сме готови да си самопомогнем, когато имаме нужда. Аз много благодаря за вашето гостуване в това предаване. Това, което бих искала и аз да добавя от свое име, е, че е хубаво човек да има една хубава практика в живота си, която да му помага да върви напред, да се развива, да помага на здравословното състояние да бъде добро и да се чувства добре. Благодаря ви, че бяхте с нас. Останете с програмата на BBR TV.